Здравейте, приятели! С радост искам да ви съобщя, че вторият авторски продукт, този, който държа в ръцете си Sliма Herb, вече е факт и е на пазара. Дългоочакваният продукт, за който вие проявихте толкова търпение и аз съм изключително благодарен, е, разбира се, адресиран към изгарянето на мазнини по най-здравословен възможен начин и здравословното отслабване. Тук, разбира се, задължително искам да спомена, че това е в съчетание с спорт и с целесъобразно хранене. Продуктът акцентира или таргетира проблемите на большинството от хора, които търсят моята професионална помощ. А именно на нормалното тегло, проблеми с инсулиновата чувствителност и високата кръвната захар, преддиабет, състояние, проблеми с щитовидната жлеза и тироидните хормони, контрол на апетита и така нататък. Продуктът не съдържа кофеин, защото аз винаги съм бил против CNS стимулантите, които могат да компрометират вашия нощен сън или да предизвикат крашове през деня. Той съдържа 4 бленда от 13 съставки, изпитани и доказани в оптимални концентрации работещи. Естествено, не е нужно да казвам, че може да се комбинира перфектно с нашия бестселър Herbarenol. Освен това, е в удобна блистерна форма, не изневеряваме на нашия стил, за да бъде удобен за транспортиране. За повече информация за всички активни съставки, тяхното действие и защо те са избрани в този продукт, вижте колко са много, може да откриете в сайта iHerb.net, където може да направите и вашата поръчка. Благодаря ви за доверието и бъдете здрави!